Случва ли ви се да се останеш без пари? На мен ми се случваше. Един нашия познат взел нашите пари уж да ги управлява и изчезна заедно с тях. И бяхме абсолютно без пари, но без пари. И тогава видях какви бедности. И бях много ядосвана и много иска да ги върна тези пари, да кажа не е така, не може да бъде така. Обаче той ни се върнал, пари не се върнаха и аз бях ядосвана. Но един ден, аз просто помня тази сутрин, аз се събудих и казах: окей, бедна съм, на момента нямам нищо, но аз избирам да простя, да пусна и да бъда богата. И поех, събрах цялата си воля, целия си кураж, цялата си смелост и започнах да работя, да правя неща, да вярвам в себе си. И не съм си позволила да се обърна дори на секунда към минало, каквото и било. Само към настоящо и само към бъдеще. Само към това, което искам да изградя, към което искам да постигна, в което искам да успея. Аз застанах зад самата себе си и повярвах в самата себе си. А ти заставаш ли зад себе си? Харесвай и сподели това видео. И с всяко гледане ти подкрепяш компания на Viva Credit и Holiday Heroes за семейства на Велик ден да имат празнични хубави маси с много вкусна храна. Направи го сега!